празника на нашия град. Програмата, която ще продължи в 11 часа, по план ще започне тук в музейния комплекс. За това, че които сега имат желание и са подготвени да вземат напор, нека да минат да се вземат, след което ще се отправим към музейния комплекс за Столовина. Уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие да представя гостите на нашия празник. Генералният консул на Руската федерация в Русе Татяна Грушко. Народният представител в 43-то Народно събрание Мариана Бояджиева. Областният управител на област Велико Търново, професор доктор Пенчо Пенчев. Заместник областните управители на област Велико Търново, Любомира Попова и Николай Петров. Кметове на общините: Пенчо Чанев, Златарица; Цонко Цонев, Каварна; инженер Емануил Манолов, Павликени; инженер Детелина Борисова, Стражица; председатели на общински съвети на общините Златарица, Лясковец. Добре дошли на всички! Наши гости са общи общински съветници, почетни граждани на Елена, ръководители на териториални звена, на общински дружества, фирми и обществени организации. Благодарим от името на еленчани на всички, които ще споделят нашия празник. За тържествено слово по случай 21 май, Деня на светите равноапостоли Константин и Елена и празник на град Елена, има думата кметът на общината, инженер Дилян Млъзев. Ваше Всеблагоговенство, уважаема госпожо Грушко, генерален консул на Руската федерация в град Русе, уважаема госпожо народен представител, уважаеми господин областен управител, уважаеми заместник областни управители, уважаеми госпожи и господа кметове и председатели на общински съвети, уважаеми общински съветници и почетни граждани на нашия град, скъпи съграждани и гости! Щастлив съм, че днес, в Деня на светите равноапостоли Константин и Елена, в нашия град, потънал в пролетна свежест и зеленина, отново посрещаме приятели от близо и далеч, за да се преживеем заедно с тях радостта от празника и да им кажем: добре сте ни дошли! За мен този ден е и приятен повод да отправя своя поздрав към всички, които по един или друг начин са свързали съдбата си с нашия град. Горди с миналото, щастливи с отредения ни от Бога природен рай, заедно с вас, скъпи съграждани, градим настоящето смисъл за едно по-добро бъдеще на поколенията сред нас. Човек може да заживее в друга държава, да промени навиците и ценностите си, да позабрави езика си дори, но това, което никога няма да изчезне в паметта му, са улицата, която води към дома, спомените от детските лудори, приятелите, съседите. Родният град формира нашата личност. Той е неизменна част от нас, която няма нужда от припомняне.
Има градове, стожери на българщината, в които, когато попаднеш, се чувстваш като у дома си. Елена е един от тях. Ние, еленчани, имаме честта и привилегията да сме родени точно тук, да бъдем потомци на възрожденци, на духовници и книжовници, на просветители и бунтовници, на творци, строители и държавници. Поздрав към еленчани и гостите на град Елена ще отправи народният представител в 43-то Народно събрание, госпожа Мариана Бояджиева. Уважаеми господин кмет, Ваше благоговенство, уважаема госпожо Грушко, господин областен управител, уважаеми гости на празника, скъпи граждани на Елена. За мен е голяма чест да бъда днес на този празник, на празника на Елена и на закрилниците на Елена, светите равноапостоли Константин и Елена. Днес в окъпаната от слънце красива Елена вие празнувате заедно с вашите гости и приятели. Отдавате почит на вашите предци, които са вградили своя ум, талант, балканска енергия, сила и здрав български дух в темелите на град Елена. И още един народен представител в 43-то Народно събрание ще ни поздрави с днешния празник. Това е господин Евгений Стоев. Много съм щастлив на този ден да бъда сред вас и да ви зачита следното поздравително съобщение, което не е само от мен, а от цялата парламентарна група на политическа партия ГЕРБ. С удоволствие се обръщам към всички жители на Китна Елена и гости, които се стекаха тук по повод 21 май. На този ден, в който честваме свети Константин и Елена, е празникът на един от най-красивите и най-български градове. Тук е мястото, където са поели и житейския път редица видни български духовници, възрожденци, патриоти, интелектуалци, хора на изкуството и общественици. И днес имаме редица примери и всекидневни поводи да се убедим, че в Елена живеят едни от най-будните и родолюбиви българи. Радваме се, че градът и общината не престават да се разхубавяват и развиват. Благодаря на кмета Млъзев и неговия екип за това, че са грижовни стопани, съхраняват уникалното наследство и надграждат така, че всеки посетил Елена неизменно да се влюбва в това място. Като народен представител искам да заявя отново от своя име и от името на моите колеги, че в наше лице винаги ще имате приятелство и подкрепа. Пожелавам все така ползотворна работа на местната власт и незабравим празник на всички. Бъдете живи и здрави! Уважаеми съграждани, уважаеми гости, неизменна част от празника на Елена е обявяването и награждаването на авторитетни личности. Тази година званието почетен гражданин ще получат доктор Йорданка Илиева и господин Любомир Жупунов. С едностранен плакет ще бъдат удостоени господин Мартин Трухчев и представителя на немската благотворителна организация Bulgarien Hilfe, господин Юрген Мюлер. Уважаеми съграждани, за мен е чест да прочита решението на Общинския съвет от 15 май 2015 година. Решение 43 от 15 май 2015 година относно удостояване на доктор Йордана Илиева Шабанова със званието почетен гражданин на град Елена. На основание член 21, алинея 1, точка 22 по Закона за местно самоуправление и местна администрация и раздел 3, точка 1 от статута за присъждане и връчване на званието почетен гражданин на град Елена. Във връзка с раздел 1, точка 2.1 от същия, Общински съвет Елена реши: удостоява доктор Йордана Илиева Шабанова със званието почетен гражданин на град Елена. Решение номер 44 от 15 май 2015 година относно удостояването на господин Любомир Йорданов Жупунов със званието почетен гражданин на град Елена. На основание член 21, алинея 1, точка 22 от Закона за местно самоуправление и местна администрация
и раздел 3.1 от статута за присъждане и връчване на званието почетен гражданин на град Елена, във връзка с раздел 1.2.1 от същия, Общински съвет Елена реши: удостоява господин Йорданов Жупунов със званието почетен гражданин на град Елена. Решение номер 44 от 15 май 2015 година относно удостояване на господин Мартин Иванов Трушчев с едностранен плакет. На основание член 21 алинея 1, точка 23 и член 21 алинея 2 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, във връзка с раздел 2 от статута за присъждане и връчване на званието почетен гражданин на град Елена, заради изключителна необходимост към развитието на спорта и туризма в община Елена, Общински съвет Елена реши: удостоява господин Мартин Иванов Трушчев с едностранен плакет. Решение номер 46 от 15 май 2015 година относно удостояването на германската неправителствена хуманитарно-благотворителна организация България Хилфе в лицето на нейния представител господин Юрген Мюлер с едностранен плакет. На основание член 21 алинея 1, точка 23 и член 21 алинея 2 от Закона за местно самоуправление, във връзка с раздел 2 от статута за присъждане и връчване на званието почетен гражданин на град Елена, Общински съвет Елена реши: удостоява германската неправителствена хуманитарно-благотворителна организация България Хилфе в лицето на нейния представител доктор господин Юрген Мюлер с едностранен плакет. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи и земята наша е безкрайна, че се избира цялата в сърце ми. Ти ли, моя майчице, направи тая обич толкова голяма, че света в нея се побира, че в света на нея равна няма. Че прегръщам с обичта си, майко, нашата земя, с цветя покрита, с пресен дъжд на пладне оросена и с дъга на златен сърп извита. Че ми греят право в сърцето златно слънце, ниви позлатени, утрин рано сребърна зорница, топла вечер облаци червени. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите звезди са тъй големи и земята наша е безкрайна, а се избира цялата в сърце ми. Каним ви в Общинския туристически информационен център, където е уредена фотоизложбата Елена, красива и преди, и сега. Поетът с фотоапарат. Илия Йорданов, или както всички еленчани го наричаме, Илия Фотото. Майстор на светлината и пастротата на нашата община. Той е роден и живее в китното балканско село Илаковърът. През далечната 1975 купува първият си апарат Смяна. И от тогава, попаднал в ръцете му, той не спира да твори. В началото снима ученически екскурзии, после на село, приятели, роднини, всичко иска да лови и да запечата на фотолентата. От 1985 започва да снима за вестник Еленска трибуна и така до ден днешен. Запечатва незабравими моменти с президента господин Георги Първанов, госпожа Кристалина Георгиева, княз Симеон Сакско-Бургоцки, господин Бойко Борисов. Чрез него в историята ще останат мигове от празници, чествания и редица делнични дни на града ни. Но неговата страст остава природата. Елена, красива и преди, и сега. Днес на празника на града ни виждаме една много малка част от снимките на автора. Можете да се насладите на над 40 табла, съчетаващи еленската архитектура от преди 100 години и техният облик и днес. Идеята за изложбата възниква спонтанно между Илия Йорданов и един, за съжаление, вече сред покойните почетни граждани на град Елена, господин Васил Славов.
Вдъхновението се черпи от еленския сборник от 1932 година, където са поместени стари фотоси от града, намерени, съхранени и предоставени снимки от различни фотографи. Изказваме благодарност за съдействието на община Елена, Музей на Възраждането град Елена и господин Цветан Николов. Заповядайте и се насладете на нашия балкански град, красив и преди, и сега, и за напред. И сега давам думата на първо на господин кмета, инженер Делян Лозев, и след това на автора Илия Йорданов. Благодаря. Нямам кой знае какво да кажа в случая, освен да ви поканя да разгледате изложбата, защото наистина е интересно да се направи един паралел между това как е изглеждал нашия град в далечните и не толкова далечни години. Хубаво е, че ги има тези снимки останали за поколенията, защото за съжаление дори и аз не си спомням и само слушам от по-възрастните как е изглеждало мястото, където, например, сега се намира общината, където сега се намира музейния, хотелския комплекс в центъра на града. Така че това е ролята на фотографите, да запечатват настоящето за бъдещето, когато настоящето стане минало. Честито за изложбата, благодаря ви за това, което правите, и заповядайте да кажете няколко думи, господин Иванов. Заповядай, Вали. Дитка каза много точно, аз не дам съответната информация. Основната идея, която ми дойде, когато видях за пръв път еленския сборник от 1931 година и бях впечатлен от голямата промяна в облика на града, който се е получило. И реших да направя нещо такова, и както и тя каза, с господин Слава да издадем нещо като книга. Но човека скоро постижно се замина и тая работа не можа да стане. И есента аз бях по-свободен и реших въпреки всичко да направя това нещо под формата така на изложба. Мисля, че ще представлява интерес. Аз казах на много хора тук, че снимките са само съвременни, стават като картички. Просто не са толкова привлекателни. Когато се съпоставят обаче с старата визия, много хора, по-старите с носталгия за миналото, по-младите с интерес към това, което е било, и мисля, че и на вас ще ви хареса. Благодаря на всички, които ми помогнаха тук. Цецко ми помогна за компютърната обработка, община Елена за отпечатването, служителите на туристическия център ми помогнаха за подредбата. Пожелаваме да разгледате, да се насладите на това, което сме сте правили. Честит празник на всички. Автора на вестник Еленска трибуна, защото дълго време работи с Илия. Аз искам само да кажа няколко думи и да използвам възможността да му благодаря от сърце, искрено и с най-голямо удоволствие за дългогодишната работа с Илия, за това, че за него няма ден, няма час, няма денем, няма нощем. Той винаги е бил на своя пост, което е много важно. Аз бих казала, че той е и журналист, той не е само фотограф, защото неговите снимки са впечатляващи и те не се поместват само във вестник Еленска трибуна. Аз много пъти съм му казала, че Илия, ти можеше много пари да правиш от тези фантастични фотоси, но той винаги ги е дарявал така от сърце и никога не е работил за каузата Елена с користни цели. Илия, благодаря ти от сърце и искам да призова всички колеги, които днес с фотоапарата да увековечат този велик миг, в който Илия днес е без фотоапарат и не е на работа. Заповядайте и разгледайте. Значи, само аз наруших протокола тогава,